Това ти казах, забравяш, аз на дамите, де. Забравяш ли вие, крак че го има? Да, исках на пулсата. Още едно кръгче да финишираш. Да, за още две имаш кръг. Дай още една обикол! Трето ще се бара на Още вода има! Ръчна! Ръчна, здраво ли? Как то? Няма. Слушай, пак си Валю, слушай. Нищо не направи, не можа да взеш водата. Това мога, не мога повече.